Здравейте и добре дошли в канала на РС издателство и бизнес консултации. Аз съм продуктов мениджър Стела Василева. Днес ще си говорим за режима на малките предприятия в страната и в Европейския съюз, като ще разгледаме част от анализ по темата, предоставен от експерт Ели Марова. Анализа на експерт Марова е публикуван на свободен достъп в нашия портал Счетоводство. Днес ще ви запозная с част от него, като ще ви оставя линк към пълния анализ в описанието под видеото, за да го дочетете, ако имате интерес. Линка ще ви отведе директно в нашия портал Счетоводство, като по този начин ще можете да се запознаете собственоръчно с неговите предимства. А най-важното от тях всъщност са персоналните консултации по имейл и телефон. При тях можете да получите директно становище от експерт по конкретен казус от вашата практика според собствените си предпочитания, дали писмено или в директен разговор с експерта. С това, разбира се, предимствата на портал Счетоводство не се изчерпват. Той има още много какво да ви предложи, а именно достъп до всичко вече публикувано в него и всичко, което ще се публикува през времето на абонамента ви. Тук говорим за ново съдържание абсолютно всеки работен ден. Ще имате достъп до готови решения на казуси от ваши колеги, експертни разработки по важни теми от практиката, ключови новини, които следва да знаете, законодателни изменения, нормативна уредба, модели на документи, данъчно-осигурителен календар, обнародвания в Държавен вестник. Иначе казано, най-важното за вярна и спокойна работа, събрано на едно място, което е само на няколко клика разстояние. За да се абонирате за портал Счетоводство, ползвайте директните връзки от описанието под видеото. Първата ще ви отведе в самия портал, за да го разгледате подробно. Останалите ще ви отведат в нашата онлайн книжарница Straton.bg, където ще намерите всички наши издания и абонаменти за счетоводство и данъчно облагане. Да видим сега какво посочва експерт Марова за режима на малките предприятия. От 1 януари 2026 година в Закона за ДДС бяха направени промени във връзка с Директива 285 от 2020 година и законодателството ни беше синхронизирано с европейското законодателство във връзка с режимите на малките предприятия в Европейския съюз. Целта на директивата е да се намали административната тежест на малките предприятия, като им се дава възможност да се освободят от задължение за регистрация и облагане по ДДС при определени условия. Освен това се изравняват условията за регистрация на данъчно задължени лица, установени в други държави членки, с данъчно задължените лица, установени в страната. В член 168д от закона са определени условията, при които може да се прилага режима на малките предприятия в страната. На практика режима на малките предприятия в страната се прилагаше и досега за данъчно задължени лица, установени в страната, които нямаха задължение да се регистрират по член 96 алинея 1 и не са регистрирани по член 100 алинея 1. Тези лица и досега бяха освободени от облагане на извършените от тях доставки. За прилагането на режима на малките предприятия в страната не е нужно да се подава заявление в НАП. Те продължават да не облагат доставките си, докато се регистрират по член 96 алинея 1 или член 100 алинея 1. След промените в закона, малките предприятия, които са установени в други държави членки и извършват доставки с място на изпълнение в страната, за които няма платец на данъка, ще имат право да не се регистрират по закона за ДДС, ако прилагат режима на малките предприятия, докато не достигнат националния праг от 51 130 евро,
или годишния оборот в Съюза от 100 000 евро. Преди промените в закона за ДДС, лицата, установени в други държави членки, които извършваха услуги с място на изпълнение в страната, за които няма платец на данъка и не бяха регистрирани за прилагане на режим в Съюза, трябваше да се регистрират в България преди да направят доставката. Сега те ще имат възможност да приложат режима на малките предприятия в страната и да са равнопоставени с лицата, установени в страната. В закона за ДДС са направени промени относно пресмятането на годишния оборот в страната. Освен облагаемите доставки, включително тези с нулева ставка, финансовите и застрахователните услуги, в оборота вече се включват и освободените доставки на недвижими имоти. Това означава, че всички освободени доставки по член 45 от закона, включително наемите, участват в определянето на годишния оборот. Лицата, които ползват режими на маржа за туристически услуги и като дилъри, ще продължат да облагат доставките по режимите на маржа, но за целите на определяне на годишния оборот следва да включат общата сума за доставките, а не маржа. В годишния оборот не се включват доставките на дълготрайни активи, използвани в дейността, и съпътстващите на тези, които се включват в годишния оборот. Не пропускайте да се присъедините към канала ни Скамбанка, за да получавате известия за новите ни видеа. Харесайте и споделете днешното с колеги, на които ще е интересно и полезно. Своите мнения можете да ни напишете в коментарите. В описанието под видеото са линковете, от които да се абонирате за портал счетоводство, както и линка към пълната статия "Режим на малките предприятия в страната и в Европейския съюз". Благодаря ви за времето, което ми отделихте днес. Желая ви успешен, усмихнат и лишен от глоби ден.